С какви очи гледате на тази годишната традиционна пролетна изложба? На всяка изложба и на всяка художествена изява с най-добро отношение гледам и мисля, че всички го споделят. Аз не съм участник формално, аз съм участник в самия процес, студент съм втора година и рано или късно ще кандидатствам в това дружество и ще стана вече участник на практика. За мен е, може би, неизбежен процес. Това ли е пътя на един художник? Първо да се позанимава няколко години с учене, след това да споделя търсенията си, идеите си, провокациите си с свои колеги в такива колективни формати? Това е един от пътищата. Разбира се, че има и много изявени художници, които не са минали по традиционния. Но то обучението своеобразно съществува при всички случаи. Дали ще бъде под формата на висше учебно заведение или самостоятелно, или в определен колектив. Няма значение, важен е крайният резултат. Той не е краен, всъщност, то пак е процес, но колегата всъщност вече е с един крак в дружеството. Той сега подава молба за членство. На следващото събрание ще бъде редовен член. Пък иначе той участва техническата част много яко. Кои са тогава участниците в тази годишната изложба? Ами те са 20 и няколко. Нека да не конкретизирам точно. С 40 и няколко творби. Традиционно, общо взето, всички, които всяка година се участват. Ако погледнем жанрово на изложбата, какво доминира в нея? Като че ли виждаме доста цветя, очаквано може би. Малко начало в пролетните месеци. Вярно, в навечерието на най-светлите християнски празници и така наречения пролетен салон, нормално е да бъде и повече цветен. Той и от друга страна е малко шарен, понеже така едно разностилие се промъква, което не е невъзможно. В края на краища ние сме обединени на географски принцип, на местоживеене, а не е стилова изложба някаква обединена от някаква концепция. Концепцията е пролетта, рождественските празници и всичко най-добро. Искаме с горчевина да отбележа, че тази година пластиката, скулптурата е сведена до минимум. Едно единствено нещо, което по-скоро някаква инсталация бихме трудно го нарекли традиционна скулптура и другите не участват, което жалко. Рядко вече се работи конкретно за тема, просто пролетния салон и зимния салон в Шумен за организираните художници е на традиция и който има желание да участва би могъл, независимо материалите, стойността им и всичко останало. Каква е пролетта, когато един художник гледа визията за полета на други художници? Това е една възможност всеки да изрази себе си с своите си изразни средства. Нали, един по-съвременно, друг по-традиционно, никакви ограничения, никакви рамки няма. Просто те изразяват себе си по свой си начин, така че въпросът е да се случват тези неща. Всяка една картина е по-хубава от една нарисувана картина. Много просто нещо, обаче стигна до този извод и взех да вярвам в това нещо. През полета обичайно сме свикнали да се оглеждаме за хора от другия пол. В този случай не мислите да отминаваме дамските присъствия в изложбата. Кого бихте отличили? Аз с имена в никакъв случай няма да се ангажирам, защото всички останали ще бъдат обидени. Пък и такова разделение на мъже-жени също е неуместно според мен. Е, сега ако беше осмомартинска изложба, нямаше как. Той в рамките на шегата, но нито пък на млади и на стари да ги делим, макар че не мога да премълча, че младото поколение навлиза много широко и във всяка следваща изложба, те се налагат по някакво количество много ясно. Трябва ли да съжаляваме за това, че в една полетна изложба липсват голи тела, като че ли полета и такъв сезон? Те не липсват. Пламен Петков, например, е участва с, мисля, че 5 или 6 рисунки бих ги нарекал, макар че те по-скоро имат живописен характер. Голи тела и за зимен салон, нищо, че са голи, да не ме студено, пак са подходящи. Какви са тенденциите от тази изложба, ако можем да потърсим такива? Според мен всеки автор стои зад картината си. За мен това е тенденцията, значи показвали себе си и своето развитие. И понеже слушателите не могат винаги да познават авторите, съдят по тях само за картините им и това, което ние изговорим за тях, като какви разчитате художниците в Шумен, ако разчитате техните присъствия само по тази изложба? Аз по тази изложба, даже и по една творба не бих съдил за автор, но аз имам твърдото убеждение, че шуменската публика, защото ние имаме една постоянна публика и аз не за първи път го отбелязвам с удоволствие, има вече съставен образ и като за колектива шуменски художници и като за отделни единици и ми се струва, че има и доста популярни имена в Шумен, които ето и сега да направите едно интервю с случайни хора да попитате, ще се уверите, че има доста познати имена шуменски художници. Утвърдени вече. Но отново не споменавате имена, това на какво да го дадем? Ние не скриваме имената, то не е иконопис, където да бъде свише. Тук нещата не стоят така, ние не крием имена. Имената са на етикетите, под картините,
работи, и то е и отговорност. Не става въпрос за скромност някаква. Лично аз не мога да отделя имена, защото няма да бъда честен към другите. Изложбата според мен трябва да обединява художниците, не да ги разделя. А така, като се кажат имена, става едно разделение и всъщност се нарушават самите принципи. Нали, това е едно обединено цяло тази изложба. Автори, които са в една зала, нали, едни съмишленици, колеги. И просто самото поставяне трябва да бъде такова според мен. И може би се връщаме към това, че всъщност всеки един колективен формат на участие всъщност ни подстрекава и към това да помислим за отношението между индивидуалността и колектива, между социума и човека. А кои са пък най-големите провокации, които отправят тази изложба или картините в нея? Не, ни липсва провокация, силна дума за мен, за една изложба на колеги. Трябва да има, според мен, други послания по-важни. Търсенето винаги на провокации, на екзалтирани реакции на публика и на автори спрямо публика ми се струва самоцелно. Сигурно ви прави впечатление, че и двамата отбягваме да навлезем точно в тази риторика. Според мен много често публиката и изкуствоведите правят провокацията и в търсенето на интригата я създават.